Добре дошли в моята кухня. Не. Добре дошли в моята кухня, съм шеф GK Winnerboy, черен като пипер, сода като шоколад и вкусно като телешко, сам аз GK Winnerboy. Днес ще готвим мусака, да, мусака. Мамо, прави мусака. И аз искам да кажа, че аз не съм професионален готвач, просто съм един човек, който живее сам и ако не готвя, няма да ям и ще умря от глад. Тогава днес ще опитам да правя мусака. Не знам как ще се получи. Ако се получи добре, ще вечеря. Ако не, ще вечеря дюне. Тогава нека да започнем. Имаме тук картофите, две домати. Това как се казва? Магда. Не знам. Имаме тук чубница, черен пипер, черен като мен, дюджен и червен пипер. И нека да започнем с картофите. Ще беля сега картофите. Айде да започнем. Мисля, че това ще е достатъчно, защото това е за първ път, като го готвя. Не искам да готвя много и после, ако не се получи да го хваля, тогава това е достатъчно. Сега нека да режим картофите. Готови съм с картофите. Сега имаме две домати, които трябва да режа. И айде да режим доматите. И сега да ги рендираме. Не знам дали така се казва, но аз просто си правя нови думи за български език. И ще рендираме тук доматите. Много малко бе. Или трябва този по-голям. Майде, тук е... Чакай. Добре, видите, тук е по... как да казва, ефективен. И добре, съм рендирал две домати. И сега е времето да вземем лук. Времето да плаче малко. Но хората казват, че ако намокра лука няма да плаче, тогава нека да опитаме. Но първо трябва да измия това. И сега ще намокра лук да не плача. Само успял да го режа без да плача. И сега можем да започнем с нашата кайма. Но преди да започнем, почивка за деня. Много вкусно. Добре, ядохме вече малко деня и сега ще започнем да готвим. Трябва една тенджера с олио. Ето тук олио. Айде тук да отворим кайма. Нямам време, ще го отворя с нож. И не знам дали това е много или не, просто нека да го направим. Добре, тук слагаме малко олио, да почнем да направим кайма. Слагаме олио, това е много, това е достатъчно. И сега ще чакаме да е горещо. Добре, готови сме, вече олиото вече е горещо. Да сложим люка. Тук, не, ти не, айде, махни се тука. Добре, да сложим каймата. 500 грама кайма. Да го бутаме сега. Много кайма имаме. Айде. Май това е малко за толкова много кайма. Добре. Но не обичаме месо тогава. Не! Защо падна? Кайма става черен като мен! Айде! Защото всичко черно е по-вкусно.
Добре, сега кайма е готов, можем да сложим, мисля, че можем да сложим доматите. Джуджен. 2 лъжички чорбеница, или това е достатъчно. И това е достатъчно. И 1 лъжичка сол. И сега в кайма слагаме Макдоналдс, не знам как се казва това, просто тези листи, тези зелени листи слагаме. Мисля, че се казва нещо с Макдоналдс. Има там. Добре, черен пипер тук, малко черен пипер. Добре. Много вкусно! Много вкусно! Готов е нашата кайма, нека да пробваме малко как е. Много добре мирише. Шеф GK Winaboi. Хайде да видим тук колко е вкусно. Мога и само това да вечеря сега. Вече няма да правя мусака, сега ще вечеря вече само това вече е много вкусно. Сам роден да съм шеф, сам роден да съм всичко. А тук ще сложим картофите и още трябва да правим покривка. Не, покривка когато спим. Това е наливка. Трябва да направим наливка и айде да сложим тук картофите. Много картофи. Не, но наистина кайма е много вкусно, но ще видим как ще е финален резултат. И сега времето да сложим в фурната. Тези картофи са много големи, много са големи. Но айде, ще видим. Май сам ги направил много големи. Ще не трябва повече време да са готови. Добре. И сега да сложим мусаката. Не мусака. Това. Как ще нарича това? Кайма. Това е нещо Макдоналдс, няма ли? Къде да чета? Макдоналдс, много добре. Не паднай! Добре. И сега да сложим тук кайма. Хайде да сложим. Няма как да видите, защото камерата е много далече и аз сам се снимам, да сложим тук. Хайде. Не знам дали това ще е достатъчно за всичко това. Имаме много картофи. Май трябваше да купя 1 килограм. И сега да бъркаме малко, да има кайма навсякъде. Тук вече трябва да го сложим в фурната. Ще го сложим на фурната и ще направим покривка, наливка. Ще направим наливка и не знам колко минути, само ще проверя много време, но трябва да слагам малко вода трябва да слагам.
Dobre, kato baba. Haydi. Baba GK. Добре, и сега можем да го сложим в фурната. И вече на фурна сега трябва да направим нашата покривка. Хайде. Много вкусно. За покривка 2 яйца, кисело мляко и също ще слагам малко брашно. Хайде, не първо трябва да слагам кисело мляко. Но първо преди да сложим, да пробваме. Тогава ще сложим много. Добре. Кисело мляко. Ами, ще слагаме всичко. 400 килограма. 400 грама. Айде, 400 грама от кисело мляко, който остава от едина. Така да забрави. И сега 2 яйца. Да видим как ще си получа покривки. Наливка или покривка. Не знам. Как се казва, не знам. И малко брашно. Не знам кое брашно да използвам тогава. Само използвам брашно, който... Използвам кое брашно? Брашно тип 650. Не знам дали трябва да използвам това, но най-важното е да сме живи и здрави. Ако няма да умрем, няма проблем. Не сме в състезание, най-важното е да видим как ще става, но ако аз знам, че вие знаете какво трябва да използва тогава, кажи ми какво трябва да използва и след пак ще използваме нещо друго. Добре, сега да баркам кисело мляко с яйце. Онзи фатален ден, в който те срещна, нещо се случи с мен, обърка се нещо. Когато готвим, трябва да готвим с любов, защото всичко правено с любов е много сладък. И става по-вкусно. Хайде да го направим с любов. С любов е много... С любов, но по-бързо. Имаме тук нашата наливка, вече изглежда много добре. Сега само трябва да чакаме. Чакай. Трябва и да сложа малко сол. Нали? Само маничко сол. Това е захар. Не, това е сол. И... готови сме с наливка. Сега трябва да чакаме само мусака да е готов. Не знам колко минути, но ще чакаме. Картофите са готови. Картофите са готови. И сега трябва да сложим не покривка, не наливка, но заливка. През цялото време го казах грешно, но научи вече наливка, не, заливка. И сега ще сложим заливка, който сме направили. Чакай малко. Ето тук нашата заливка за нашата мусака. Айде, сега няма да видите. Ами, съжалявам, но снимам сам. На здраве, чикай го на бой! Добре. И заливка е готова.
Сега пак ще сложим мусаката във фурна, да ви покажа как е. Мисля, че вие можете да видите малко, не знам. Ето тук вече имаме заливка. Не наливка, а заливка. И сега пак го сложим във фурната и ще се върнем, когато е готов. Сме пак, сега ще видим как е станал мусака. Да видим. Много добре изглежда, айде. Шеф GK, winner boy. Мусака е готов, надявам се да не е изгорял. Ето как изглежда мусака. Сега ще пробваме. Ще видим дали е вкусно или не. Но много добре изглежда. Не знам ли като на една баба. Съм шеф GK. Айде да видим. Да пробваме. Сега. Айде. Да видим. Как е станал? Дали е вкусно или не. Айде. Не, много добре изглежда. За първата мусака. Нека тук да видим. Добре, като на една баба. Май заливка не е много готова. Не знам, просто да видим, защото още е много горещо. Айде. Да видим как е станало. Чакай, сега как да го взема? Госпожите от столовата ги вземат така. Перфектно мусака! На GK winner boy! Перфектно мусака! И мусака е готов за ядене. Сега да пробваме мусаката. Къде? Сега няма люд. Аз обичам всичко с люд. Още е много горещо. Чакай. Пробвам от тук. Тук има. Да пробвам от тук. Не, чакай. Липсва кисело мляко. Трябва да се взема кисело мляко. Чакай. Сега да сложим кисело мляко тук. Та-да-да. Ще видим как е станал мусаката. Чакай. Край, брат, край там GK winner boy. Let's go! Ще отберем в един ресторант. Няма да уча повече корабоводене. Имам бъдеще тук. Имам тук бъдеще да стана шеф, най-великият шеф на света. Много вкусно, но трябва да поканя някой да пробва. Ще видим какво ще каже. Не. Край. Много горещо, но още много горещо, за това ям много бавно. Браво! Липсва люто. Само люто липсва. Браво, GK, браво. Ще ви пратя по еконт. Перфектно. Много благодаря за вниманието. Мусаката се получи много добре. За първ път го направих. Горещо е, чакай. За първ път го направих и
Много се радвам, че се получи много добре. Вкусно е. Ще да ви праща, но вие живеете много далече. Много благодаря за вниманието. Не забравяйте, дайте лайк на видеото, абонирайте се и коментирайте какво трябва да пробвам да готвя в следващото видео. И ще опитам да готвя. За днес е всичко. Чао, чао, пазете се, всичко хубаво. Чао, чао, бай. Фуй!